Здравейте, колеги музиканти, оркестри и бендове, колеги начинаещи и любители. Здравей, колега! В това клипче ще започнем с импровизациите. Ще разгледаме импровизации в ре мажор и джаз и в ре минор след това. Сега ще демонстрирам и след това, както знаете, колеги, ще разгледаме всичко подробно. Тон по тон, орнамент по орнамент, елементи и с правилната пръстовка, разбира се. И така, колега и колеги, както видяхте, това бяха двете импровизации в ре мажор и в минор, които трябва да разгледаме сега, подробно. Така, започваме с ре мажора, започваме с втори пръст от рето. Ето. До тук. Втори, трети и четвърти са на ре, нали? Ми бемола и фа диеса. Ето. И прехвърляме първи пръст на сол. И тук вече може да използваме тези пръсти. Трябва да изсвирим морден с мелизъм едно. След сол, нали, като стигнем ре, ми бемол, фа диес, сол. И тук трябва да изсвирим морден с мелизъм едно от лато. Нали? И тогава вече от си бемол с трети пръст започваме. От лато мелизъм едно. Така се получава. До тук. Като стигна сол, от фа диеса трябва да се свири мелизъм едно. Ето го. Ето кои са пръстите, пак тези. Фа диес, сол и ми бемол, нали? До тук. До тук, пак. Нали? Това трябва да се получи, бавно. След това... Какво имаме? Четвърти пръст на фа диеса, трети пръст на бемола и тогава на рето групет... трябва да се свирим морден с мелизъм едно. Нали? Морден с мелизъм едно, само че първият пръст ще е на сито. Нали? Ето, четвърти, трети и нарето групето. Имам предвид морден с мелизъм едно. Нали? Сито. Първият пръст на си и тогава вторият пръст на дото. Това трябва да се получи. Бавно. До тук. Така, и след това тук с трети, четвърти морден и мелизъм едно. И нарето пак морден. Трябва да се свържат. Значи от ми бемола морден с мелизъм едно, а от трето морден. Ето. И тогава едно ла-ла. Нали?
До тук, т.е. на мен трябва да се получи така. И след това се повтаря, нали? Пак същото. И накрая просто така се свършва. Пак трети и четвърти, нали? Трябва да се свири морден с мелизъм едно от ми бемола. И от трето морден обаче с трипръстовата пръстовка, т.е. трети, втори, трети и първи. Ето. Ето. Накрая, нали? Да го приговорим бавничко до тука. Ето. И вече, нали, може да го повтаряш вече колкото си искаш да речем. 2, 3, 4 пъти и така нататък. Така, след като вече свършим с ре мажора, продължаваме с ре минора. Така, ре минора. Започваме с пети пръст от сито. Нали, това представлява. И то се повтаря пак, нали? Т.е. първия път, за да се повтори, изпълняме рела, а втория път така се свършва. Така. Сега, да започнем. С пети пръст започваме от сито. Си, пети пръст, а на сол диез, трети пръст. На сол трябва да се изсвири с втори и трети, нали? Морден с мелизъм едно обаче. Ето. Сол и ми, ето. И какво се получава? Така като стигна до тука, до мито, ще подготвя петия пръст на сол, ще сложа, ето. Бавно. Ето, това беше, до тука. След това, така съм стигнал до тука, с четвъртия пръст трябва да изсвиря фа, с третия ми бемол, фа ми бемол и нарето вече трябва да изсвиря морден. Нали? Ето. Само, че с трипръстовата. С трипръст трябва да изсвиря от трето мордена. Втори, трети и първи, нали? Четвърти, трети на фа ми бемол, ето. И от трето вече морден с трипръст. Така трябва да стане. До тука. Бам. Ми фа добавим с втори трети, нали? До тука. До тука, пак бавно. Така. До тук. Сега, новото. Това трябва да научим. Сега, след като бях стигнал до тука, нали, просто прехвърлям първия пръст и започвам така. Първи на сол, а третия на сол диез, нали? И от сол трябва да изсвиря морден с мелизъм едно. Ето го. След. Трети, после, нали? Първи, трети, морден с мелизъм едно. След това пети на сол. Така. До тука. Пак. Нали? Първи, трети, нали? Морден с мелизъм едно. Нали? Първи и пети на ми и сол. След това фа и ми бемол с четвърти и трети пръст и нарето вече, както знаеш, с трипръстовата морден.
просто добавяш едно ла и ре с трети и първи пръст, трети пръст на лато. Тоест, трябва да се получи така. И после това цялото го повтаряш, за да може накрая да свърши само така. Тоест, кога трябва да го повториш е... Нали? Така. И кога трябва да го завършиш е само... Това е. И какво се получава, Димек? И пак продължаваме сега с цялото. Нали? И... И пак... Това е цялото. Бавно. И какво трябва да се получи? Това е. И последно, бавно ще го изсвиря пак за... И с това ще приключим. Това е, колега. Надявам се всичко да сте разбрали. И както знаете от минатите уроци, както ви казах, постепенно изграждайте орнамент по орнамент, елемент по елемент, така на части, спирате на 5 секунди, на 10 секунди по-малко, нали? За да може да го разберете. И първо го изгледате няколко пъти. Всеки един видеоклип, всеки един видеоурок е желателно да се изгледа по 2-3 пъти. И много внимателно да наблюдавате и да чувате какво се говори и какво се свири. Това е най-важното. И следващото, което е важно, да изграждате бавно, т.е. бавно да се упражнявате. Колкото по-бавно се упражнявате и го изчиствате, толкова по-бързо ще прогресирате. И няма да имате толкова много грешки. Така, колеги. Чао от мене и... А, също така. Абонирайте се за канала, който не сте абонирали, споделете с колеги и приятели, дайте палец нагоре, за което ще съм ви много благодарен. И също така да не забравяйте да натиснете камбанката, за да получавате известия за качването на новите видеоклипчета и видеоуроци. Чао от мене, бъдете живи и здрави и до нови срещи в следващите видеоклипове и уроци.